И сега шанса се мира ясно. В наказателното поле и стрелът. Това е гол за ЦСКА. Изумително попадение на Преслав Йорданов в третата минута. Голмайсторът на армейците през този сезон открива резултата. 29-ти гол за Преслав Йорданов във всички турнири през настоящата кампания. А ЦСКА след по-малко 3 минути играе напред в резултата и вече има аванс. Не от 1, не от 2, а от 3 гол. Ето го сигнала. Засилва се Преслав Йорданов и това е гол! 1-1 ЦСКА изравнява в 77-та минута. Преслав Йорданов е героят за армейците. Той се появи като резерва на почивката, спечели дуспата и сам я реализира. Страничния съдя, сега възможност за отбора на ЦСКА и ето че армейците повеждат в резултата. 33-та минута, ЦСКА открива, автор на гола е Мишел Платини, 1-0 за ЦСКА, грешка в защитата на Левски и червените повеждат с 1-0. Каква радост за футболистите, водени от Милен Радокалов. Невероятна радост и по трибуните, където са феновете на ЦСКА. Продължава да води Александър Тонев, навлиза дълбоко в половината на Левски. Хубаво ниско подаване в утребата на Мишел Платини. Спас Делев се размина малко пред голинията. Грегори Нелсън връща към Мишел Платини и 2-0 за отбора на ЦСКА. Втори гол на Мишел Платини в началото на второто повреме. Божидар Митрев е на корене, а ЦСКА повежда с 2-0. Анчев, но пас е за Маркинос. Той с едно докосване към Мишел Платини. Удар на Мишел Платини! Гол! 1-0 за ЦСКА! Мишел Платини открива резултата с този великолепен удар в левия ъгъл на Стокдейл. Отбора на ЦСКА повежда. Публиката е на крака. ЦСКА повежда срещу Фулъм в 62-та минута. ЦСКА Секолич копва топката надясно. Десполов. Десполов извежда в коридор. Мауридес. Мауридес сам срещу вратаря. Стреля гол! 1-0 за ЦСКА в 15-та минута. Мауридес взривява трибуните на Националния стадион Васил Левски. След тази поредна бърза атака на червените. Добрия извеждащ пас на Кирил Десполов. И между краката, ако не се лъжа на Йоранен, топката е във вратата на Копенхаген. ЦСКА побежда с 1-0 в 15-та. Скоро не намери вярното продължение. Сега обаче Тяго за Джеси. Хубаво е това подаване за осмицата на ЦСКА. Мауридес с глава. 1-0 за ЦСКА. Ето червейците откриват резултата в 52-та минута. Мауридес, човека, който трябва да замени Фернандо. Редовник 90, ЦСКА Славия 1-1. Десполов. Хубав фин центриране. Мауридес! 2-1 за ЦСКА. Това, което се случи през първото по време, виждаме и в края на второто. ЦСКА без да създава положение. ЦСКА ще вземе трите точки. Така изглежда по-настоящем. Фабрини, Тиаго, пас напред към Евандро, още в обсега му топката, удар и гол! 1-0 за ЦСКА! 53-та минута, Евандро да Силва! После става трудно тези грешки да бъдат компенсирани. Сега Евандро влиза на скорост, Евандро! 2-1 за ЦСКА! Големия герой за червените, Евандро! Изстрел на Тиаго. Иванович не е достатъчно добре представил се там и това е гол за ЦСКА. Гол за червените в 40-та минута. Казах ви, че статичните положения може да бъдат ключени. Александър Георгиев за Бланко. Фернандо Каранга ще стигне ли до топката? Да! ЦСКА прави пълен обрат! Армейците посягат към трите точки буквално в заключителните секунди. 23-ти матч и 22-ри гол за Фернандо Каранга. Армейците обръщат резултата в своя полза. Какъв драматичен развой на тази среща! Черно море се хвърлиха много здраво за всяка една топка при цялата атака. Сега Боровик, налага му се да излиза на Боровик и ЦСКА вкарва гол. ЦСКА бележи, Каранга е автор на попадението. Изключително инфарктен завършек на този матч. Черно море пропусна чрез Саурли и Старокни, чийто удар бе наточен. А в ответната атака Каранга бележи. Десполов, стена от двама души срещу него. Засилва се Десполов, центрира Десполов. Удар за глава, 3-0 за ЦСКА. 52-та минута. ЦСКА прави 3-0. Каранга е точен.
на Божидар Митрев. Кирил Деспотов. Буторов. Центриране на Тиаго. Възможност за Каранга! Един на един! ЦСКА възстановява равенството. Фернандо Каранга слага край на головата си суша. ЦСКА много бързо успя да отговори. Статично положение бе това, което връща армейците в срещата на Лудогорец Арена в можеше да бъде голов, може би трябваше да бъде голов, но Густаво Босато успя да реагира. Няма засада на Алисол. Отново той е в наказателното поле. Срещу него е Емил Янчев. Алисол и стрел на Алисол. 2 на 0 за ЦСКА. Тук двубоят приключва. ЦСКА ще го спечели. 2 на 0 за армейците. Всичко по-специално, което смърфовете създадоха. Алисол, възможност за ЦСКА. Обратът е пълен. Армейците ще спечелят този матч в заключителните секунди, отвъд добавеното време дори. Алисол се разписа. Брем Кери с центриране. Алисол! Топката е във вратата. ЦСКА повежда. Ето че Алисол е човека, който след съперника Малинов. Прецизен при подаването си към Рубен Пинто. Той се справи с Иван Горанов. Алисол! 3 на 3! ЦСКА отказва да се предаде. Ето го мига, който очакваше Алисол през първото полувреме. Той бе заместен в мига, в който ЦСКА откри резултата. Гола бе записан на името на Янис Каргас. Ето обаче, че Алисол. Засилва се Алисол, удар на Алисол и ЦСКА побежда с 3 на 2. Матай. Подаването е за Жорди Кайседо. Той очевидно е по-бърз от Христо Шелис. Възможно за ЦСКА. Топката е във вратата. Обрат за армейците. Жорди Кайседо се разписва във второ поредно дерби срещу ЦСКА и армейците вече водят. Кери към Георги Йомов. Добра работа от Йомов. Жорди Кайседо 3 на 1. Фантастичната игра на червените в атака продължава Георги Йомов. Центриране на Жеферсон. Увисна там Иван Караджов и Жорди Кайседо. Отново е този, който измъква ЦСКА. Още едно статично положение, още един съкрушителен за Арда удар с глава на Кайседо. Арда 2, ЦСКА 2. А само като се замисли човек, откъде всъщност... ...да се връща малко по-назад, ако иска да играе по-често с топката. Сега обаче Мораес владее, влиза в наказателното поле, жуниор Мораес. Мораес на изстрел на Мораес и това е 2 на 0. Изключително качествен гол на жуниор Мораес, 25-та минута. Безспорно най-класният нападател в българския футбол е жуниор Мораес и това бе доказано само от начина, по който проведе самостоятелно. Хубав пас надясно за Присо, той успя да си даде предимство пред Божиков. След това топката избита на кръка на Мораес. Мораес стреля 2 на 0 за ЦСКА в 38-та минута. В Бургас ЦСКА атакува обаче на българска армия. Янчев за Мораес! Мораес! 3 на 0 за ЦСКА в 47-та минута. Матчът тук качели е решен. Добра работа и на Мандаловски с този пас към Янчев. Янчев знаеше, че зад гърба му е... Протести от страна и на футболистите, сега обаче контратака. И тук някъде дали няма да станем свидетели на трети гол. Какво изпълнение на жуниор Мораес. Буквално се подигра с защитата и вратаря. Много желание играят футболистите на двата тима. Виждате как се хвърлят за всяка топка. Това води и до брак, но пък и до качествен футбол. Феноменален гол и това е 2 на 0. 2 на 0 за ЦСКА, жуниор Мораес. Още веднъж центрирането на главата на Мораес. От движение. Пълно срещу него трима в синьо. Решава да игра отново с Мораес. Прекрасен финт на Мораес и 1 на 0. Най-добрия състав на ЦСКА носи предина за червените. Самия край на първото полувреме. Прекрасна комбинация между Георги Ампол и жуниор Мораес. Ето че бразилецът отбелязва 8-ят си гол от началото на сезона във Виктория. Футболно първенство. Много важно попадение в самия край на първата част. Изключително.